Ето така. Бива. Здравейте, приятели. Аз съм е Илья Мърнов от Flashgate. Днес искам да ви кажа защо не давам 100% от себе си в нито един аспект от работата. На първо място, защото няма да се получи. Има хора, със сигурност сте ги чували, може и вие да сте от тях, които казват аз давам 100% от себе си всеки един буден час. Звучи страхотно, звучи вдъхновяващо, звучи като нещо, което е адмирация. <съща> Само, че това не работи. Естествено, целта на това видео е да ти обясня защо. И ще дам няколко примера от живота, като все някой от тях ще го познаваш. И ако не си го пробваш, ще можеш да го пробваш. Нищо не работи добре, когато е на 100%. Кое е това нещо? Първо, имаш ли шофьор с книжка? Шофираш ли Сигурно шофираш. Ако натиснеш малко газ, на пета, на магистралата, колата се движи. Ако натиснеш повече газ, тя ускорява. Има логика. Не е ли тогава логично, ако натиснеш газта до край, тя да ускорява най-много? Логично е. Само ще не става така. Провей. Като си на магистралата, да речем караш с някаква скорост тип 120. Натисни рязко гъста до край. Ама до край. Чакай, разклатих камерата. Даш. Натисни гъста до край. Ще усетиш как колата ускорява много. Тогава върни малко гъста. Малечко. 10-20% назад. Колата ще ускорява повече. Наистина, наистина колата ще ускорява повече, ако върнеш малко гъста, ние да не си скаш до край. Друг пример. Увеличи си тон колоните на Макс, на лаптопа, примерно, или на телефона. Какво става? Започва да сатурират. Да, чуваш малко по-силно, ама какво чуваш? Качествен звук ли? Не. Няма да е качествен намали обаче звука на 90% или на 80% и ще се изненадаш колко по-добре звучи. Пак е силно. Просто не е на 100%. На 100% всичко са турира. И ако ти си от хората, които биха казали сега, не е така, аз работя на 100% и получавам страхотни резултати. Мхм. Колко пъти на година достигаш бърнаут? Колко пъти стигаш до момент, в който си казваш, не знам днес дали ще мога да се изправя пред всичките проблеми, които има? Това е ако си на 100%. Това се случва. Няма нито една машина, нито едно живо същество, което да работи на 100% и това да дава по-добри резултати, отколкото ако работи на 80%. Няма, просто няма такова нещо. Ефективността винаги е... Всъщност това не е ефективност, има едно нещо, което е ефективност. Сега тук пак не искам да звуча като тези хора, които м използват чуждици, за да звучат по-интелигентно. Просто наистина не мога да сетя на български а как, как да обясня разликата. На английски е ефектив и ефишент. Разликата е от това, че да бъдеш ефективен, означава да постигаш някакви определени цели. Да бъдеш обаче, а, мисля, че ефикасен е думата, точната дума. Просто наистина консумирам съдържанието на английски и комуникирам и е малко трудно. А, да бъдеш ефикасен обаче, означава пак да постигнеш възможно най-добрите резултати, но с минимални загуби или с минимална инвестиция. Там вече има един баланс, който се получава. Пак ще дам пример с колата. Ако караш с 20 колата, ти ще харчи много. Ако караш с 150 колата, ти също ще харчи много. Е, как? Ми така. Ако караш с 100, ще харчи по-малко. Защо? Защото там някъде има Баланс. Нали, всеки знае, че на магистралата, ако караш за 140, ще получи доста повече пари за гориво, отколкото ако за 120. Така е. Ама ще стигна по-бързо. Да, но ти коства повече. Ако си окей, okay, ако си заслужава в определена ситуация, може да кажеш, да, то ми коства малко повече пари, примерно от Полив до София, да речем, ще изгоря 10 лева повече или 20 лева повече, окей, okay, добре, обаче, тези, обаче това, за което аз бързам, Реално ще ми направи няколко стотин лева повече. Или няколко хиляди лева повече. Кателиш чертата си за супер. Това е добре. Но ако просто караш с 140, защото да стигнеш по-бързо, ей така, ти си на загуба. Защото нямаш. Няма аргумент за това нещо. Няма причина за това нещо. Износваш колата по-бързо, гориш повече гориво, това ти струва повече пари, под стрес си много вероятно да създадеш предпоставки за ПТП, няма как. Представи си да караш на 100%, което ти позволява колата. Колко ще похарчиш? Каква е опасността? Какъв е риска? Така че на 100% просто не е окей. Okay. Каквото и да е. Значи, ти, а, на 100% дори да, да обичаш на 100% някой и да обичаш себе си на 0%, ти няма да отделиш достатъчно любов към себе си, за да можеш да бъдеш, за да можеш да обичаш качествено другия. Аз пак трябва да има някакъв баланс. Не можеш да дадеш всичко на някой друг, защото ако остане нищо за теб, утре какво ще му дадеш на този друг, защото ти няма да имаш нищо вече. Разбираш ли? Това ме е идеята. Така че хората, които се тупат в гърти и казват, аз давам 100% от себе си. Аз инвестирам 100% от времето си, трудя се на 100% като работя, аз съм на 100%. Ако ти си такъв, проучи, разгледай, помисли, виши други примери и ще се убедиш, че на 100% никога не е добра идея. Може да стигнеш до 100% моментно, както и автомобила, приема, може, караш на трета, мога да стигнеш до а, там максимум колкото ти позволява Нали, автомобила до 7-8 до хиляди оборота, колкото ти, не то, към 6-7 някъде да започне да прави бъ бъ, бъ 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 това са 100%, нищо няма да стане. За малко. Карай така 15 минути. Оставаш без кола. Това е. Стаж без кола. Разбираш ли? 100% е добре, когато имаш нужда от 100%. 100% постоянно винаги е рецепта за срив, за краш, за неуспех. Така че намери баланса, било то в времето, което отделяш за работата си. Ако ти си постоянно на 100% там и на 0% с съпругата си, с съпруга си, с децата си, бизнесът ти толкова ли добре ще върви? Ами, като останеш без, без, жена, без дете, като всички казвате, много, много пари направим, а нищо не струва човек. Колко далеч ще стигнеш? Колко добре ще се чувстваш? Разбираш? Да Защо си 100%? Набери обаче баланса, къде, къде ти конкретно си най-ефикасен. На 90 ли? На 80 ли? На 70% ли? И си карай така. Сега ако кажеш, ти работиш най-добре на 10%, ако с 10% от твоите усилия можеш да се изкараш прехраната, това е окей. Okay. И ако не се оплакваш от крайния резултат, това е окей. Okay. Няма кой да те критикува. Аз не бих те критикувал. Напротив, бих те похвалил. Ако с 10% от времето, с 10% от усилията се постигаш необходимите резултати, да бъдеш щастлив и да бъдеш добре и семейството да е добре, какво по-хубаво от това? Евала но 100% не е ОК. Okay. Няма да го въртам повече, мисля, че ме ми разбрахте всички. Помислете дали в нещо давате 100% и дали, ви, дали това ви се отразява добре. На вас и на самото нещо, което правите. Било то бизнес, а, било то хоби, било то кучето ви, а, каквото иде. Окей? Okay? Това беше от мен за днес. Това беше едно от тези видеа, които просто искам да ви замисля в някаква посока, върху която и аз мисля. Надявам се да ви е било полезно и да може да ви послужи в бизнеса и в личния живот също. До скоро!